Тук, в това кратко видео, за няколко минутки, искам да покажа какъв пасивен доход може да печелите, ако решите да станете бизнес партньор и кое е по-изгодно за вас да направите. Това, което виждате, е глобалната структура на всеки един от нас. Това е вашето бизнес място. А това са хората, които се отварят в глобалната структура под вас. Ако вие сте избрали да бъдете напълно пасивен, т.е. да не каните други хора, но поддържате абонамента си, който според нашия компенсационен план е $10 на месец, 9,95, вие имате право във времето да получите ето този пасивен доход. $2047 на месец, всеки месец. Кога обаче може да стане това? Когато се запълни цялата структура. Разбира се, че докато тя се запълва, вие ще получавате всеки месец този пасивен доход, според това колко от клетките във вашата глобална структура са се запълнили. И така 12 нива в дълбочина. Тук аз съм ви показвала само 4 нива. По 2 се отварят 2 места, под тях по 2 стават 4, после стават 8, след това става 16, 32 и така нататък, до 12 нива в дълбочина. Какво ни обещава компенсационния план на LiveGood? Че можем да достигнем до $2047 пасивен доход на месец, дори и да сме напълно пасивни, което означава да не каним никого, да не пазаруваме продукти, но да поддържаме абонаментната си такса, която е само 18 лева на месец. Мисля, че едно такова задължение звучи чудесно. Но, тук има едно но. Да, ние можем да достигнем до този доход, но никой не може да ни каже точно кога ще се случи, защото ако сме пасивни, някой трябва да запълва тези клетки под нас. Кой е този някой? Обикновено това са нашите наставници, които за разлика от нас са активни, те продължават да канят хора и тъй като ние всички сме в една глобална структура, хората, които нашия наставник кани и вече няма къде да бъдат поставени в неговата структура, слизат под вас в някакъв момент. Да, това ще се случи, дали чрез вашите наставници или чрез самата компания, която в момента провежда масивна рекламна кампания за привличане на нови хора, клиенти и абонати, които също ще бъдат разположени в глобалната структура и шанса да се появят под всеки един от нас е огромен. Но никой не може да ви каже точно кога ще се случи това и точно в кой момент вие ще достигнете до ето този пасивен доход. Тоест това може да стане след 6 месеца, след година, след 3, след 5. Ако вие сте готов да чакате и да бъдете пасивен без да каните хора, чудесно. Това е вашата възможност. Нека обаче да видим какво би се случило, ако вместо с едно бизнес място, вие се включите с 3 бизнес места. Тоест направите така наречения златен триъгълник. Повечето хора, когато чуят за тази възможност, задават този въпрос. Защо златен триъгълник? Нека първо обясня какво означава това. Това е вашето основно бизнес място и това са вашите 2 подакаунта или още 2 бизнес места, които сте избрали да си заплатите още в самото начало. И вие се включвате с златен триъгълник. Тоест, ако тук сте си купили един магазин, а решите да вложите в още 2 места, то означава, че вие с едно и също действие имате всъщност 3 магазина, или 3 аптеки, или 3 бизнес печеливши места. Тук може да поставите свои близки хора, например съпруг, съпруга, баща, майка, син, дъщеря. Може да поставите близък свой приятел, но повярвайте ми, най-изгодно за вас е, ако направите това сами. Ако се включите с 3 бизнес места, инвестирате не само в едно бизнес място $50, а в 3. Общо $150, от които $40, $40, $40, общо $120 струват еднократно заплатените ви до живот бизнес места и останалите $30 са всъщност абонаментите за тези 3 бизнес места за първият месец. Нека да видим защо златният триъгълник би бил по-изгоден за вас. Тук ще говорим за глобалния бонус, който всъщност е пасивния бонус, който компания LiveGood ни подарява буквално. Наричаме го глобален, защото той идва от запълването на нашите глобални структури. Всеки един човек, който се появява под нас, всяка една бизнес клетка, като тези, ни носи по 25 цента. От всеки един човек, който се появява под нас в нашата глобална структура,
Ако това сме ние, ето виждате тук, а това са хората, които се появяват вече под нас, по двама, по двама, по двама и така, ние получаваме по 25 цента. И забележете, именно от тези 25 цента се формира пасивния бонус на едно място, което ви показах преди малко. За улеснение ще го определим като $2000. Всъщност той е 2047. Но тук, ако имаме 3 места вместо едно, вижте какво се получава. Нашия основен акаунт отваря една глобална структура, нали така? Нашият първи подакаунт отваря своя глобална структура. Нашият втори подакаунт отваря също своя глобална структура. И по този начин, тук нашето бизнес място печели $2000 на месец. Тук нашето бизнес място печели също $2000 на месец. А тук нашият основен акаунт вече има шанса да печели двойно $4000 на месец. И ако това са нашите 3 места всъщност, нашият пасивен доход на месец вече не е 2000, а е $8000. Ето за това е много по-изгодно ние да имаме златен триъгълник, дори ако сме избрали да бъдем пасивни. Т.е. да поддържаме абонаментните такси на 3 бизнес места вместо на едно, което означава, че ще плащаме около $30, малко по-малко на месец, но шанса да достигнем до пасивен доход на месец $8000 е много реален. И освен този глобален бонус, сега ще ви покажа защо е още по-изгодно да имате 3 бизнес места, т.е. да се включите с златен триъгълник. Вижте, освен глобалния бонус, за който говорихме до сега, 2000 плюс тези $4000 глобален бонус от тези 3 структури, които сме отворили по този начин, ние имаме шанс да печелим и така наречения матчинг бонус. Това е бонуса чек от чека. Той се присъжда само на партньори, на хора, които са поканили лично други хора. Поканили са партньори, които също са отворили глобални структури и започват да работят с тях, да канят хора и така нататък. Да кажем, че вие сте напълно пасивни. Избрали сте обаче да бъдете пасивни с 3 бизнес места. Така или иначе, в глобалната матрица всяко едно от тези места отваря своята глобална структура и когато роботът, който запълва нашите глобални структури, като поставя новите хора, които се спускат от нашите наставници или от компанията и запълва празните клетки, той ще запълва освен тази глобална структура и тази глобална структура, той ще запълва общо и тази глобална структура. И ето заради това ние ще печелим не от една, а от 3 глобални структури, въпросните $8000. Освен това, когато имаме 3 бизнес места, а не едно, нашата глобална структура вече ще ни изплаща бонуси не от 12 нива в дълбочина, а от 13 нива в дълбочина. Това е бонус заради факта, че чрез тези 3 места ние сме стъпили на първото кариерно ниво, което е бронз, и ни се отваря 13-то ниво в дълбочина. Това са доста хора. Направете си труда, посмятайте и ще видите. Но тъй като ние сме поставили под себе си тези 2 бизнес места, а те са всъщност наши, системата ги счита за наши лично поканени партньори и тя, освен глобален бонус, ще ни даде и матчинг бонус. А то е 50% от дохода, който получава всеки един наш лично поканен партньор от своята глобална структура. И ако този наш бизнес партньор, който е всъщност нашия бизнес акаунт, печели $2000 пасивно на месец от своята глобална структура, системата ще даде на основния ни акаунт още $1000, или те са 50% от дохода, който печели нашият бизнес партньор. $1000 матчинг бонус. От този бизнес партньор, от нашето второ бизнес място, което също започва в един момент да печели $2000 пасивно на месец от своята глобална структура, системата ще върне към нас още $1000, които са матчинг бонус за нашия лично поканен партньор. А той всъщност е нашето бизнес място. Така че, ако ние се включим не с едно бизнес място, а с 3 бизнес места, или така наречения златен триъгълник, ние имаме абсолютния шанс да постигнем пасивен доход, глобален доход от тези 3 места, от техните 3 структури,
плюс матчинг бонус за това, че сме поканили двама души. И ето вижте какво се получава като резултат. $4000 глобален бонус за основния ни акаунт, плюс два пъти по $2000 глобален пасивен доход за двата ни подакаунта, плюс два пъти по $1000 матчинг бонус от нашите двама бизнес партньори, които всъщност са нашите бизнес места. Общо $10 000 пасивен доход на месец. Нека повторя още веднъж. Това не е задължително. Това е просто по-изгодно за вас. Така че, ако мислите в този момент да се включите в LiveGood и сте чули току-що от вашия наставник и за тази стратегия, още веднъж помислете и преценете за себе си дали избирате по-изгодния вариант. Ако обаче вие не сте пасивен човек, а искате да печелите повече, искате да каните партньори, искате да споделите тази възможност с вашите близки хора, с вашите приятели, с техните приятели, за да помогнете и на други хора като вас да се справят с финансовите кризи, да постигнат своята финансова свобода и независимост, то тогава вие имате шанса всъщност да печелите много, много, много повече от тези $10 000, но за това ще научите повече в нашите презентации. А сега благодаря ви за вниманието и се надявам да вземете правилното решение.